Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Продължаваме с трета част на днешното издание на Имате думата. Продължаваме разговорите с нашия събеседник доктор Петър Николов. Стигнахме до... От геополитиката преминахме към региона и сега нека погледнем всичко през призмата на България. България и регионалните процеси. От една страна имаме всичко случващо се в Турция. От друга страна имаме политическа несигурност почти във всички заобикалящи ни страни, с които граничим. От трета страна, забавянето на финализирането на споразумението между Европейския съюз и Турция за бежанците е един меч, който виси над Гърция през цялото време, тъй като тя е основната потърпевша и първо от спирането на Балканския път и второ от евентуална нова бежанска вълна, предизвикана от евентуален неуспех на това споразумение, от промяна на политиката на Турция спрямо Европа и спрямо бежанците. Как може България максимално да защитава интересите си в толкова сложна обстановка с лостовете, с които разполагаме и гледайки на реалностите, в крайна сметка такива каквито са, те никак не са розови, както и вие сам казахте? Първото нещо, България трябва да поддържа стабилността и сигурността си. Преди да говорим за регионално лидерство, т.е. за амбиция да помогнем на други държави, други общества и прочие, ние трябва да сме подредена държава. За жалост, Македония е разбита като държава, Гърция е разбита като държава, в Румъния има сериозни проблеми, Турция, нали, всички знаем какво Сърбия се случва. Сърбия съвсем отскоро има правителство. Украина, която е наблизо, е проблемна. Има нефункциониращи държави, като Босна и Херцеговина, които вече 20 години, нали, не се превръщат в самостоятелен политически организъм. Тоест България се намира в центъра на един регион, в който повечето държави са провалени държави. Което носи, разбира се, и някои плюсове от гледна точка на амбиции за лидерство в региона и така нататък, но преди всичко носи рискове. Така че първата ни задача трябва да бъде да не допуснем дестабилизиране. Дестабилизирането в България може да стане по много, разбира се, начини, но най-големия риск в момента е бежански поток, който да мине през държавата, да се случи това, което се случи с Гърция, където има 2 милиона бежанци. При, нали, 10 милиона население. Знаете, това са 20% Македония, от населението на страната. Македония, това страни, които покажат, че не могат да бранят до границите си, които покажат, че не могат да контролират практически какво се случва. Всички рискове за инфилтриране през тия бежански потоци на ислямски фундаментализъм и тероризъм и така нататък. Тоест, първото нещо, което България трябва да е основен приоритет, е да поддържа границите. Второто нещо, това специално касае случая с Турция. Турция вече е изключително нестабилна държава. Значи в Турция са подложени на риск базови неща, като светския характер на тая страна, който е факт от 80 години, наследствената Тюрк. А западната принадлежност на тази страна, флиртовете между Путин и Ердоган, тона, който Анкара държи спрямо Вашингтон по повод евентуалното, нали, гюлени, евентуалното му екстрадиране в Турция и така нататък. Поведението в целия регион, това също е фактор. Демокрацията в Турция е заплашена. Тя е заплашена по две линии едновременно. Тя е заплашена от създаване на специфична тоталитарна демокрация. Мислите ли, че тя изобщо функционира в смисъла, който вие влагате в понятието демокрация, при практически липсваща свобода на словото? Ами, в Турция има... Турция имаше от доста време насам... Това е, нали, политологичен термин — фасадна демокрация. В момент няма фасада, фасадата е разрушена и се вижда какво има отвътре. Истинското лице на турската демокрация. Отвътре има е нещо, което може как да наречем тоталитарна демокрация. Тоест демокрация, при която мнозинството от народа определя... Гласува за тоталитаризъм. Определя официалната линия, но няма плурализъм. Либералната демокрация е плуралистична демокрация. Всъщност. Тоест, какво значи по-реалистична демокрация? Правата на малцинствата са защитени. Не на етническите малцинства, включително и на тях, но и на политическите малцинства.
това вече го няма в Турция. Вече го няма. Господин Коритаров развие една теза, че всъщност зависимостта на господин Ердоган от неговата опозиция се увеличила и те са си позволили, включително и на многомилионния митинг, да говорят неща, за които всеки друг би бил арестуван, осъзнавайки важността и символното значение на това и опозицията да подкрепя този режим към момента обаче. Аз мисля, че това не е точна оценка. За мен факта, че Ердоган успя да нареди до себе си практически цялата опозиция, е пътя към това. Да, той ще смени модела, ще вкара всички тези хора вероятно по един или друг начин във властта. Държайки независими. Но по този начин ще унищожи остатъците от опозицията. Имайте предвид и каква е алтернативата на Ердоган в Турция. Алтернативата на Ердоган е евентуално военен преврат от военните. Това не е демократичен механизъм, не е демократично средство. И ако те не са свързани в едно, тъй като нали, официално Анкара твърди, че Гюлен е участвал в подготовката на този преврат, но другата евентуална алтернатива е Гюлен. А Гюлен е ислямски проповедник. И това, че сега го представят едва ли някакъв мюсюлмански Джордж Сорос е някакъв абсурд. Гюлен е началото на възхода на Ердоган. Той е заедно с бившия премиер Давутоглу са хората, които формулират принципите на неосманизма. Нали? Цялата тая идеология, която се случи, е формулирана от тях. Той не е някаква светска алтернатива и демократична алтернатива на Ердоган. Може да се окаже, че дори е по-лош вариант. Там не става въпрос за проповедник, там не става въпрос за някакво... Не знам, си го представяме като някакъв Мартин Лутер. Другото лице на нашата монета. Не. Няма нищо такова. Напротив, значи, според мен, те първа сериозната работа върху личността на господин Гюлен ще отвори вратата към изключително нелицеприятни процеси и факти, но това е въпрос на време и може би на достатъчно сериозни медии, които да направят тия анализи, за да може да те да получат необходимия кредит на доверие от обществото. Информирах се за истинското лице на Фетула Гюлен и на дейността, която той развива. Практически тъжната истина е, че в Турция демократична опозиция на Ердоган вече няма. Има, разбира се, среди, има интелектуалци, има някакви медии, има така, но електорално значима опозиция, която да се противопоставя на това, което се случва с Турция, няма. Има ли в Гърция електорално значима опозиция, която може да промени и там балансите? Защото, казвайки, че България на всяка цена трябва да остане стабилна и да поддържа добри отношения с всичките си съседи, Турция не е единствената страна, която живее в перманентна несигурност, в крайна сметка. В Гърция казусът е друг. Гърция си има опозиция в лицето на основно на десницата, на нова демокрация, на нова демокрация, която на всичкото отгоре преди идването на господин Ципрас направи някои смислени стъпки в посока реформи, постави Гърция на релсите, по които трябваше да мине и популистския избор с Ципрас отново върна кризата. Помним всичките проблеми около евентуалния Грексит и така нататък. Но в Гърция не става въпрос за криза от порядъка на това, което се случва в Турция. Всички тия политически проблеми са преодолими и има със всичките и дефицити по-големи от на българска демокрация, но гръцката демокрация си има дефицити, но тя все пак може да просъществува. Всъщност най-големият проблем за Гърция отново са бежанците. Тези 2 милиона души, които живеят по островите в Гърция, които няма как да бъдат интегрирани в това общество, заплашват да взривят Гърция. От тази гледна точка, тъй като времето не стича, ще го кажа така. За да играе активна роля на Балканите, България преди всичко трябва да отбранява своите граници, своята сигурност и това да не се превърне в инструмент на това други държави тук да водят политическите си битки. До момента успяваме не много убедително, но успяваме да се справим с тази задача. Да чуем двама зрители, съвсем набързо моля. Здравейте! Няма да стане тази връзка. Да чуем другия зрител. Здравейте, добър ден. Добър ден. Добър ден, слушаме ви. Бих искал да задам един кратък въпрос към вашия гост, но само с едно изречение да кажа, че днеска в един български вестник пише, че на днешната дата през 1876 година Виктор Юго, прочутия френски писател, е произнесъл реч в защита на априлското въстание на България. Това изобщо не е вярно. Вестникът заблуждава българския народ.
Юго произнася тази реч, разбира се, на тая дата, но само че за сръбския народ и не споменава нито една дума за Априлското въстание и за България. Разбрах ви, нека чуем въпроса ви, защото сме много притеснени с времето. Конкретно вече въпроса. Как мисли вашия гост сега в тази сложна балканска, международна, европейска и световна обстановка, президентските избори и избора на президент, личността, ще повлияе ли на българския кораб в световния океан да бъде благополучно, нали, достигнато до брега на благоденствието и на просперитета на българския народ, или няма да има кой знае колко голямо значение за това? Това е. Разбрах ви, благодаря за обаждането. Аз не очаквам тези избори президентските да родат някаква голяма изненада, макар че имаме прецедент от 2001 година, когато, помните, никой не очакваше Първанов да спечели срещу Петър Стоянов. Ако президента бъде излъчен от българската десница, няма да има рискове по тая линия. Ако се случи някаква изненада, ако, примерно, кандидата на левицата с всичките му странни изявления се окаже държавен глава, България ще влезе в остра, остра политическа криза, от която няма да излезе много-много дълго време. Благодаря ви. Благодаря и на всички обадили се днес. Останете с новините на канал 3 в 18 и ще се видим утре в 5 следобед в Имате думата.